си съблеча газа и ще го видиш. Че действително на газа ми пише гараж. Гараж за паркиране на коли. Да, в град Доспат. Какво стана в град Доспат? Една вечер пътувах пеша на автостоп. Отидох пеша там. През 2004 година. И? Отивам в бар Орфей. Като човек, като клиент. Седнах на масата. Поръчах си от бармана едно безалкохолно да пия. И през едно време идват някои си известни непознати лица от на майка си путката, изпаднала парашутистка, самолетистка там. Нито съм ги закачал, нито нищо не съм им направил. Накараха ме да взема краставицата. Хвърлиха ми 20 стотинки, като за Бог да прости, нати за благодарност. И ми викат, нати тази краставица, и си я заври в газа. Ти завря ли я? Да, вземах краставицата, седнах отгоре над нея и я заврях. До вечера си у пространството. И после държавата Република България, властта и обществото на Република България започнаха да ме мъчат и да ме изтезават от глад и от скитнически живот и от просия. А правят ли кръст с мъде? И после ми правят топки кайма с мъде ми правят. И ми викат, дръж, дой кравата, дой и се не бой там, дръж кравата, яко, без да падаш. И цялото общество тук на Република София ми вика, махай се от тука. Как така? Ето така, по женския летен начин. По женския начин, по характерския, женски там, като на жена, там като на Слави Трифонов там, където само си клати главата голата пъпешка там, пустеджинска там. И ми вика цялата София, изчезни от тука, от Гърция още като се връщам. Защо седна на краставицата? Не можеш ли да не го правиш? Аз изобще нямах това намерение като клиент да го правя, защото те вземаха нож и ми викат така, това ти ако не вземеш тая краставица и не си я сложиш в газа, директно ще ти отрежа главата с нея и ще я хвърля на центъра да я гледат всичките да я гледат. Ама на тебе ти харесва краставицата как влиза? Накрая? На мене не ми харесва краставицата. Газа не ти харесва? Не, на тях им хареса този токмак от газа ми, те го изядоха. Ти си много попълнение. В редиците. Нищо не остана. Нов инвалид. И после ми викат така, вземи краставицата и си я слагай в газа и над и 20 стотинки ми хвърлиха на масата като Бог да прости да ги Господ убие. Да беха дали повече да седи там. Ма те И чак като пиеха бирата им, чак направо ми пиеха мъдетета, чак лицата им червени череши ставаха. Хареса ли ти краставицата? Или не? Не, не ми хареса краставицата. Защото беше тази краставица за мен направо фалшив живот. А истинския кой е сега? Вместо краставица? Истинския ли? Да. Оня Белурчо голям, който се казваше, както нямаше име там. Белурчо? Да, снеговития валеж. А краставицата някой изяде ли я после? Да. Кой? Очите ми я изядоха 2 жени и 1 мъж. Убелиха. И после подадох жалба и молби оплакването им до районното полицейско управление на град Доспат. Да вземат някакво отношение, да вземат по реда на закона някакви конкретни мерки, да ги арестуват, да им сложат белезниците, да ги задържат, както е по установления ред от закона, под стража и да им се вдигне производство дело и от дело трябваше те да бъдат подведени в
затвора за такова изнасилство. Това изнасилство е с зеленчук. Точно така ми го направиха. Защото не можа ли по-добре да беше ме чукнал, а не с краставицата да ми разпори газа По-готино и щеше да да ми ти го бъде, а? израни. И после, като отидох при лекара, спокойно се изпърдях газотрррр. Айде! А можеше да ти го ръгне на бара. И направо газа ми нищо не държеше. Рани кръв. И сега как е? И направо с моя гъс, с лайното си в устата да им ги наравя. А сега как е? Децето как е? Сега е добре. Шихте ли го или? Че как няма да се изчистя? Тук пък дойдох в София от лекарите от на майка си газа от Гърция. 4 години по кофите ходя, заразих се, получих инфекция, алергия и не ми се обръща внимание тук. С краставицата си е разранил. И после не взимат никакви мерки, заради това човек влиза в затвора. За това на времето бягах тия граници и нарушавах законите и нарушавах тази държава, защото ме измъчваха много жестоко. Чакат ме аз да умра, гледат как да ме погубят, гледат как да ме убият, как да ме унищожат, гледат как да ме довършат от този живот, чакат ме да умра. И ти правят кюфтета от мъде. Да, и за това са ми издали тия всички документи от общини, за да се докажат, че са си измили ръцете от мен и са ме отхвърлили от главите си. И сега с какво замени краставицата? С нищо. Не си го спомням за това. И гаража не го ли това е използваш? минало. Гаража празен ли е? Гаража така си стои до ден днешен, откакто ме уволниха през 90-та година от казармата по болест, от изнасилство, от такава работа. И там ли? И ме уволняват като пенсионер и държавата не ми дава нищо. А това е нарушение на държавата, престъпление, и която ме кара да скитам. Това е една държава, която представлява Република България и която така се казваше. И ме подиграваха 39 години цялото общество. С ступаници, с ритници, с бой. А в казармата? За едно парче хляб направо ми взимаха душата и живота. И една краставица, освен хлеба. В казармата не беше краставица. Обществото. Това направи с мене и в казармата, и сега. А в казармата сега какво ти се случи точно? Написаха ми на газа гараж с големи букви за паркиране на коли. И паркираха ли нещо? Джуган. Цял батальон ме минаха войници Ти как Ти в издеяни, бе? скетча ли? и ме караха като жена да им мия чиниите. Трудовак ли беше? Ама как издеяни на толкова такова? Екшън. Издържах го, защото... Мускул. Та държава от куче, от кой мърша тя се не отказа. Заради това А правят ли ти кръст от мъде? и още до ден днешен ми го правят кръс от мъда и ми викат нати го луп на масата. И заради това това нещо, което ми го правят, нека за тях да си го правят, да си го чупят там, в устите да се вари там. А колко А какви предмети други си поемал с дупе? Освен краставица. Никакви, само ете този случай, който ми се случи. А пишки? Охо! Ама емо не показва, И сега, ще видим ли гаража сега в края на краищата? Марине! На газа му пишело гараж. И кой паркира там? Щял да се